Добър ден, дами и господа! Казвам се Васил Иванов. Благодаря за възможността да представя тема, предложите закон, която всеки предприемач трябва да познава. Тема, свързана с ответствеността. Обикновено несъстоятелност изпада фирма, която не може да изплаща своите задължения, като например вноски, кредити, найми, стоки и много други. Когато един предприемач изпадне в несъстоятелност, то се задължава неговия най-голям кошмар, да изпадне в несъстоятелност. Никой не е застрахован да изпадне в несъстоятелност, така както големите компании, така и малките предприятия могат да изпаднат в несъстоятелност. Кои са причините, които могат да доведат едно предприятие да изпадне в несъстоятелност? До голяма степен това са икономически причини. 33% грешки данни бъдат в предприятието. Това са некомпетентност, лошо управление. Голяма част от хората започват да правят бизнес, без да имат нужните икономически познания. 25% се дължат на небрежност и безотговорност. 15% липса или недостиг на капитал, който да финансира дейността на фирмата или предприятието. 13% причини извън предприятието, останалите 14% лична вина и други. Предупредителни сигнали клиенти могат да бъдат дадени на редовни клиенти, отписване на вземания, оплащане на клиенти. Други сигнали могат да бъдат сигнали за дадени конкуренти, поява на нови конкуренти, намаляващ пазарен дял, фалшив оборот. Когато на една компания оборот ще спадне, тя се стреми да повиши цените, а това пазара няма да допусне. Следователно тя може да стане в състоятелност. Тогава първа стъпка е разлика между кредиторите за постигане на извънсъдебно споразумение, защото тогава това настане, ще стига до съд. А съдът е посредник за постигане на споразумение на задължителите и кредитори. Ако тогава настане, предприятието се обявява за ликвидация. Ликвидация е крах за предприятието. Ликвидацията има една единствена цел. Продаване на имуществото на компанията, колкото може по-висока сума. Ако обикновено приходите от продажата на имуществото стигат едва само за покриване на разходите по делото. Сега нека ви покажа един от най-големите фалити в историята. Сърти от 690 милиарда долара, 158 годишната инвестиционна банка, има право да държи един от най-големите фалити в историята. Друг голям фалит е на банката Лошата Нюнсъл, която фалира заради клиентите си, които се промеха да изтеглят фалити си с активи от 32,9 милиарда долара. Други фалити са на телекомуникационната компания Worldcom, с активи от 3,9 милиарда долара, и автомобилният строител General Motors с активи 97,1 милиарда долара. Компанията продава част от имуществото си на правителството на САЩ и Канада. Друг фалит е на енергийната компания Enron, която фалира с активи от 65,5 милиарда долара. Нейното фалиране предизвика енергийна криза в някои региони на САЩ. Нейните ръководители гледаха за хора. Само 2% от фалитите се държат на престъпна дейност. Но ако имате капитал и нужните компетенции, вие можете да имате успешен бизнес. Благодаря за вниманието.